Здравейте! Днес над по-голямата част от страната времето е облачно и на много места премлява и прегърнява. По-интензивни ще са валежите в източна България, но по-късно над северо-западните райони облачността ще започне да намалява. В по-голямата част от страната временно вятърът от запад-северо-запад ще се засили. В източна България до умерен от юго-изток, там дневните температури ще достигат 29 градуса, а в останалата част от страната термометрите ще отчитат стойности между 22 и 27 градуса. По Черноморието, вие пак изкарахте късмет. Баткото са седяли в колибата тридневна. И пак да дава залез. Знаем какво ще бъде времето, че където че дето ще фаща да ходим в Гърция, така че толкова скоро човек хищни ми се ходи. Какво днеска да ходим за петък събота неделя? Той е нормален ли е този човек? Посред нощ и в хотела. 11 часа. Хотели вика колкото искаш. Викам да горе, ти все така си ги говориш. В 11 часа хората спът, ние ще им да търсим хотел. Нали? Ще се развие купеста и купеста дъждовна облачно и на места отново ще превали предимно. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая... С грозата си правиш? С писмо и говора ли си писаш? Да бе. Китайски стоки и на доставчачите в големите градове. Каква е всъщност представата ви за Китай? Гледайте темата на ново, за да разберете. Винаги съм мечтал да имам семейство. Това е нещо, което никога не съм имал. Просто да го обичам. Много просто и много правда. Това е само. Кой нещо да се жена? Готов ли си да създадеш ново семейство? Повече от всяка. Повече от всяка. Представете, ако искаш да бъдеш не злата половинка в живота. Влез на ferment.novotv.bg, изпрати писмо и да се обади. Защото любовта не бива да чака. Най-новия сезон на Доктор Хаус. Само по-нова. Може да сме претенциозни, но за да постигнем благородния млечен вкус на кашкавал Тертер, използваме около 10 литра пълномаслено мляко и му даваме нужното време да озрее. И с риск да прозвучи високомерно ще кажа, ако е кашкавал, да е Тертер.